И здравейте, драги дами и господа! Днес за вас имаме едно много интересно нещо. И това е кланчеста. След малко ще го отворим. Първо, вижте, че съм седма арена вече. Качихме седма арена на стрима. Да. И мисля... Да, ето падна се едно от много хубавите карти. Добре, хора, отваряме го. Моля се за легендарен. Просто много се моля. 3, 2, 1. Отваряме. О, колко много пари! Добре. Мега миньон! Yes! Батъл ран. Това е добре. Миньонс. Арчери. Елексир колектори. Последната карта ще е! Хора, нямахме легендари. Но не, това беше кланчеста. Паднали се една нова карта. Ето го. Много голд. Но наистина исках легендари. Добре, хора, паднали се мега миньона. Какво прави? Flying Armored and Power Fit. What? Колът бе от Уе Акнес. Добре. Имаме бая карти. Но наистина исках легендари. Карай, какво такова? Какво такова, хора? Ако ви е харесал този епизод за кланчеста, се абонирайте и се лайкнете за това видео. Съжалявам, че беше кратко и не беше често опенинг. Но карай. И до